Днес ще оцеляваме, но нещо нямаме. Защо? Защото Милен не знае в кой свят не се намира барлогът. Загубих го. Да, и се наложи да почваме от начало. И за това... Извинявай, че малко се забавихме с епизода, но просто имаше един приятел, който постоянно ни мърмореше да излизаме и ние казахме, че ще направим епизод. Той скоро сега да сме качили епизода и да го гледа. И сега чупим дървета. И оня Pro 49 са прекръстил. Да, смени си името. Много. Милен, имам крафтинг тейбъл. Дай ми крафтинг тейбъл. Ето. Ала бе, човек. Да. Не бе, остави го. Ето, остави. Този път няма да се правим къща. Да, ще живеем в пещера. Не, няма да се правим къща в пещера. Исках да кажа. Защото миналия път, помните ли, че се направихме къща в пещера. Упс. Давай, на кирка. Бас, имам кирка, имам брат, имам и мече. Ами ще да ми кажа, вземи. Без въпроса не взимай си. Странно. Аз съм в планина. Пак ли да се загуби? Добре, искам да кръстиш този свят някак. Виждаме, че почва да се обърка. Окей. Аз съм паркурист. Дървета ли трябва да по... Ами да. Кажи ми това. Броня. Шапка. Нещо. То ти трябва за шапката 5. За бутушките 4. За... Не бе. Не трябваше ли за дрех 5? За дрехът? Добре, айде да не говорим и каме, какво ще правим. А да казвай всякаква къща ще направим. Сега ще правим къща, като си вземем... Като си вземем камък. Да материал. Разбрах камън. Не, нали? Добре, всяка... Извинявай, че играем на стара версия, просто новата е може да се... Ето какво търсиш? Ти взели крафтинг тейбъл? Да. Окей, ще ти направя и за мен един. Брат, дават само по една вълна ли бе? Извинявай, само по една вълна ми дават овцата. Ужас. Айде отиваме към пещера, аз вече имам достатъчно. Имам един стак. Да. Хора, пишете в коментарите дали и вие играете Майнкрафт. И също лайкнете и се абонирайте. Да, къде бе? О май гад, не Аре бе!
Да ти кажеш, защото аз съм по-бърз от тебе. Как? Аз плуваме така нагоре, а ти плуваш под водата, нямаш въздух. Аз па имам и съм по-бърз. Йее! Мария, какво правим сега? Плуваме по водата. Няма ли да ходим по сушата? Да се очи въртес, какво правите? Там има планина. О, праща. Направо е тук правя такова. Човек, Една къща. с този дървения меч ги убил по 2 пъти. 2 удара и бай-бай. Коса. Значи... Баща ти роби, ще вари да кара дрон. Окей. Аре, бе, те та планина, на там сме. Ти няма ли да дадеш Миляна? За малко вест. Аре, ма след малко. На там сме. Правя клипче. Извинете, но само, че... Майка му влезна. Това ще го измежим. Това ще го изрежем. Човек, аз съм супер гладен, бе, човек. 1, 2, 3, 4, 5 кокала ми ги няма. 5 кока. И половина. 5,5. Да, бе, човек. Тук ли правиш къщата? О май гад, окей. Бера. Имаш ли лопатка? Не. Не искам и да. Защо не искаш? Те за после. Знаеш колко лесно можеше да се направим една дървена къща? Аз съм дървена. Кална. Каун. Да. Каун. Да. Да съм раз. Ама човек, това Майнкрафт. Не ме интересува, пак ще съм раз. Добре, какво прави сега? Ще видиш. Аз да си продължавам ли къщата? Да, продължавай. Хора, след малко ще се върнем. Чао. Хора, сега ще направим... Завърнахме се. О, бягай. Пак искам да си поправям такова. Взимай такова. Милен това ломбе, аз какво дърва. Аз му чупувах покрива. Защото той го направи толкова тъпо. Добре, не знам, ти ми не кажеш. Нищо направи така, направи. Аз отдавам как го направя. Ти не знаеш как се прави покрив? Дай ми крафтинг тейбъл. Няма. Имам. 2. Да, чупи ми се това. Няма такова. Я ми дай камък, бе. Направи ми такова дървена. Каменна лопата. Аз не лопата. Това е брат. Давай, фъркай. Човече. Окей. О, човек, направи само кирка, ужас. Добре, печка направи. Аз нямам такова. Хора, ям сурово месо, за да оцелея. Защото Милен не прави... Това е, как се кажеш? Печка. Да. Да. Но тъмно е. Факт. Хора, той просто не е си увеличил светлината на телефон. Ще ги включа. Ето да ще ги виж, Максиме. Защо аз виждам аз? Да. Ще си легнал по-добре. И си от страната на слънцето. Не, нямам повече дърва. Имаш ли дърва, бе? Да, имам. Не такива. Такива. Дай всичките иначе да потъм това. Хора, Милен,
изгубих. Ти си опишена. Как опишена? Мака се супа. Ой, фак! О, да, беби. Кой левел си, бе? Да така ли? Не. Добре, кажи, кой левел си? Не, така. Къде няма пещера, бе? О, брат, погледни какво пише. Ох, един скелет тук ме бие. Убий го, бе. Уби ме скелет. Спри се, бе. Ще се върнем след малко. Добре, хора, той докато... Докато... Я служи една врата, че после се чуеш за какво. Ами дай ми вратата, де. Тя от тебе. Те с кирки намикат. Аз имам камен. Направих си камен. Докато оцелявах. И аз съм се направил. И сега ще убия, защото съм с каменен. Сега да е. Дай да си сготвим една пържолка. Няма с какво да изготвим. Има с вратата. Кой? Да, не, чакай. Аз имам такива блокове. Какви? Ето, Аз така. Давай. Давай. Газ. Хора, искам сега да направя едно така. И почвам да купая надолу. Сем три пържолки. Не чакай, когато съм много доста. The fuck, какво правиш? Светни ме, човек. Така. Аре, махни се. Дай надолу. Не. Надолу. Въглища. Не го купай сега. Още въглища. Това е супер. После как ще се измъкне? Ще видим, ние имаме блоковете. Хора, имахме въглища, това е супер. Торчове ще се направя. Колко много въглища? Аз съм на 3 сърца. Яш? Имам пещера. Колко въглища имаш? Чакай, че после не можем да стигнем. 70 70? въглища. 10 въглища. Чакай да купаем. Това аз казвам. Аз пази това. Чакай, пише. Не, скачи. Така. Не, чакай, има. Не ги използвай. Не го можеш да направим, бе. Моля, сложа на зомбито месото да се гори. Не. Защото аз го пробвам и не става. Много съм момент. В реалния живот, ако имаш зомбика, можеш да ги изпечем. Реалния, да. Да, но Майнкрафт не е толкова реално. Викаш, че плъм с такова брат в камените и се чуя да ще ти глобално ничко. Чакай, че тук капучна. Толкова. Ти колко въглища имаш? 10. Аз 16. Чакай. Ой, я.
да свърши светлина. Чакай де. Ай, чакай, че тук аз чупувам. Чупуваш бавно, какво да те правя? Аз чупувам бавно, бе. Има кал тук. Аз не чуя нищо. Тогава поне да ти слагат паторчика. Ти като ми не слушаш, аз ще чупувам по-грешно. Нали знаеш? Брат, аз съм на 2 сърца. Овца. Овца. Намерих овца. О, брат, много тъпо си Ти направи. гледа ли как Сатурн и не помня как се казва си. Сатурн и Юпитер. Да, се гониха като идут. Как Да. ме удариха. Да, това е супер. 3. Къде е па 3, бе? Не, фак, живото зомби! Човек. Ще се върнем след малко, чакайте. Смеш. Добре, хора. Ето. Завърнах се и хора намерих зомби с енчантната каска или там как се казва. И, просто не можах. Убих го с ръка и нищо ми е дади. И аз чуя защо ми е дал. Аз съм го убил с ръка. Да. Ха-ха-ха, много смешно. Трябва ни още 2 вълни. Аз имам Не 2 мога вълни. вече залегла. Имаме само за едно легло. Ти колко вълна имаш? 2, брат. Ужас. И аз 2. 4. Още 2 и става 6. Пращо. Ма дай да заведем тази къщичка малко е. Да, обзавеждай. Да. То няма нищо какво да се. Какво да ги обзавеждай? Само малко. Хора, кажете в другия епизод да обзавеждаме къщата ли искате или... Много ясно, трябва да ги обзавеждам ти помисля. Или да влизаме в пещерите. Говоря, че ще кажа пещери. 100%. Човека съм минам много. Значи, хора, когато трябва да намерим овца, не ни да. А когато не трябва да намираме овца, намираме. Но Много. това няма пътя да ще овце. Да, и затова ще трябва да се отгледаме овце. Ами как го направихме във втория епизод? Това е трети. Хора, ми Айрон. Айрон, да. О, супер. Айрон. Хора, има айрон. Това е много добре. Тема за много кит. Айрон. Още има. За колко чуки айрон? Още има навън. Я. Чик. Още. Я. Не съм виждал толкова айрон през живота си. Имам 14 айрон. Браво! Отивам да го топя. Имаш ли въглища? То е аз имам. 16. Окей. Сега, let's go. Сега идвам да топя. Пържолките ми къде са? Пържолките ми къде са? Пържоли, бе. Ти ще го изяда. Бе, ти пържоли, бе. Дай ми Аз пържол. имах парсе. Аз съм убил парсе. Да, ма аз съм убил с... Убивал се, ама... Няма да се убива. Ще даме тъмън. Чакай, ще направя още една печка. Печка. Ето е така. Как няма? О, не, нямам пръчки, ужасно. Не бе, стига, аз... У мен седат нещата. У мен седат. Не, от тебе никога няма. Казвам ти е така.
Убих. Защо бе, човек? Ей, стига ще излязат след този човек. Да искам бе, човек. Какво човек? Щастие му убива, бе, човек. Да убивам. Първи път ще му убива, да. Ето ги паршоките. Ето ги погледни. Това с това, аз си убих пръсят, ба, човек. Казвам, че казвам на малака, отивам при него. Не, ще го намеря. Как ще го намериш? О, кради се. О, хора, крада айрон. Аз си направих айрон меч. Да първява отново. Бра, айрон меч. Велче, ти се лъжи. О, да. Нямаме. Върши. Давай ми другите. Това за тебе какво беше? Кое? Кон? Бе, нещо за тебе ми е. Не кон. Ето тук е така нещо. Не. Той не е било прасенци. Съм два... Аз не мога да ти. Яде ми се. Отивайте. Ама да, аз не мога. Два айрона. Два айрон. За какво ги направи? Дай ми единия. Ана? Чак. Гледай колко неща. Ранка, аз съм ти откраднал нещата. Я гледай. Да, знам. Чакай. Аз ти дадох почти всичко. И аз си погледни в инвентар. Я погледни му е. Ами, какво ме кажа? Що го чупиш, бе? Искам да ги съединям два, бе. Ето тук отгоре над печката. Окей, сега какво ще правиш? Си какво не нужните ми работи, брат? Ще ми дадеш такова. Това е. Дърво. На. Дай. Бяй сега, че имам работа. Ако не бях аз, нямаше да имаме такова легло. Ти не знаеш как се правят легло. Да. Три вълна и три дървове. Няма как се направиш. Много лесно ще ги направя. Да, не така, бе. Кой иска? Къде откъде? Защо открадна айрон? О, да, бе. Оля, Мино. Оля, Мино. Брат, значи имам 1, 2, 3 дървени кипки и 2 дървени лопати и една каменна. Аз дадох, брат. Да, Айрон, брат. Не ги искам. На. О, айрон. Това е супер. Човек, аз не изхвърлям всичко, което съм си направил. Значи, примерно, виж колко дървени неща и ги не изхвърлям. Що служи айрон? Брат, няма ли ти трябва? А кирк? Що нямаш кирк? Защото ми е стигнал, брат, айрона ми не стигнал. Ти колко имаш айрон? 0. Защото аз имам айрон. Аз имам само айрон, значи айрон, брат. Друго не. Нито съндък го напълнихме с много неща. Точно, значи ми трябва още 2-3 съндъка, брат. Я погледни. Хора на милен е различни от моите. Те хората как могат да погледнат? Да, защото различни са и телефоните. Неговия 5G, моя 4G. Не. Неговия Samsung S20 Ultra, моя A21. Не, просто моя по-голям. Аз се откраднах месец. Аз крадам мезенци. Брат, аз имах и такова кожа, къде
Може? Да, някакъв. Сега къде ме път. С един въглен правим всичко. Тук Някакви двете печки горят. дава. Аз ще изчаквам петъл. Айде бе! Тя да пречоли мама храна. Аз изобщо не съм гладен. Ами, защото не тичаш като... Чакай само да си взема сок. Не, изобщо се не е наял, не се е напил. Да, смукай. В момента слушате Милен как пие сок. После излизаме ли с тротинетките? Хора, после мога да направим видеоклип как караме с тротинетки. Този епизод стана 26 Те хората обичат. Нахай епизодите по колко. на Хари. По-малко. Там на Хеван Бул са по 3-4 часа. Да, Хора! Ще снимаш. Хора, моля ви, лайкнете. Аз ще не пазу. Добре, хора. Сега ще се върнем като... След като се събуди, той е в Майнкрафт. Здравейте хора, сега отиваме да търсим айрон, не овце. Абе, овце, айрон не носиш. Хора, така правих е, се. овце, айрон не носиш. Овц. Не, овца ми не трябва вече. Не, аз тичам. Ма ние имаме ли такова? Торчо. Вземи торчове, направи торчове. Хора, имам вече... Аз съм с... Защо съм така, бе? Как? Е така. Защото си пълдил. Да, беги. Искате ли да видите Райан? Елай, направи ли торчо? Ти торчове, не? Фак! Факт ли? Не съм. Що не казвам? Чак. Хора, аз казах сигурно над 100 път. Не пари торча, и аз чувам. Ко? Добре, правя торча. Аре, по-бързо. Ми... Ма не колкото можеш, а колкото можеш. Колко, Остави не няколко въгленчета. Да, нямам пръчки. Вземи пръчки, де. Аз съм взел камък. Камък. Добре, кажи колко торчове да направя. Каламък. 24 торча направих. Мене остава 16 въглища. Окей. Не съм взел кирк, аз се връщам. Човек. Тръгваме на сватба без булка. Булката, кой е булката? Кирката. Кирката. Аз чупа камък с ръка, вижте хора. Аз съм най-че. Чуваш ли? И два. Разбрай? Хора, те са тостери парят. Няма да правя. Като преди малко се извадят. Ти копаеш вече. Дай ми торчове. Не е тук, бе. Айде, отивай. Няма всеки един блок. Слагаме. Ето, за това не отива торчовете. Защото скапани. Ти потъна в земята, да си кажеш. Да. Я скочи.
Хора, след малко ще се върнем, докато не намерим пещера. Хора, дойде ни късмета, вижте. Намерихме 2 пещери. Не 2 пещери, а една цяла. А, Лава къде Тука. лава, и слайм блок. Не съм виждал. Той умря. Той Добре, умря. аз скачам във вода. Толкова съм смел. О, фак. Служи тук. Служи тук торче, тук е тук. Тук. Ая, Не то само ето. ая, Оп, извиня. Дойде. Не без да искам този път. Не. Този път. О, бъдеща. Той аз намерих въглище и айрон. На едно. Въглище и айрон на едно. Дай ми торчове малко, защото ти все на тебе си слагаш. И аз намерих и злато. Да, къде? Ама, де човек. Зло. Да, бе, да си викаш, а. Чуй, Да, бе. Наблизо има пещера. ние С сме... зомби. А ние сме в пещера с зомби. Искам да си купя. Хора, днес майка ми и баща ми купиха печка на палети, която Хората какво ги интересува? която може да дигне 400 градуса. Аз се оплаших. Добре, чак само. Ме дава за... Чак. Хората какво ги интересува, че имаш печка на пелети? Те ги интересува епизода, бе. Хора, дори ще свършва епизод. Поне един час епизод да има. Да. Сега. И после ще викаш, много обработваме този епизод. Милене, като правим епизода 1 час. А няма нищо, бе. Човек, аз съм гладен, отивам в къщата. Аре, давай. Той аз не мога да се чувам глад. Как ще се качи? Чакай, аз вече знам как. Скачай във водата, бе! Чакай. Да спре лавата. Сложи един торч. И така, свършваме къщата. Как? Райан. Милен! Си вика. Аз съм футбол. Ти си мега гладния бак. Аз съм мега дебел. Ами не ям. Ние къде сме? Хора, сега ще ям. Ей, аз се изгубих. Тук. Хора, сега ще ям в Майнкрафт. И така свършва епизод. Чакай да те покажа къде беше. Добре, айде. Сега шоуто на Никола Стридис, а не шоуто на Райан Стридис. Чакай! Дай, яш. Чак, топиш. Гледайте. Как гледай съм? Гледай. Така. Изважда пържолката. О, Само. ям. В лицето си. Чак още на... Вижте, косата му яде храната. И ето е така ще завърши епизода. Не завършва така. Няма да завърши така. Не ще свърши, знаеш как? Гледайте как ще свърши. Гледай. Ренка. Ела. Не излизай. Ела. Само да изчакаме айрана да се разтопи.
Ще видиш. Като аз убивам малката овчица. Не си ме смя. Ела, овчице, още не е свършил епизода. Не, защо ми завалядаш? Видях като убиваш. Видях бе? Уби малко овца. Хора, той уби малко овца. Добре, оставям, че съм на 2 кръв. Добре. И така свършва епизод. Не, още не свършва епизод. Добре, кога ще се Чакай. толкова като Iron Man? 6 вече. Дай ми си меч. Аз нямам меч. Ти си ги хвърлил ли? Да. Да. Пиу. Ето е сега. Дай ме ги. Не свършва така. Свършва ето така. Милен си прави броня. И остава едно айрон. 2 айрон остава. И сега ги слага тук. Добре, и свършва епизода, като заспива. Да. Чао. Ще се видим в понеделник. Чао. В сряда ще се видим, хора. Понеделник. Лайкнете, купете... още нямаме мърч. Айде. Не още да сме известни, имаме мърж, бе. Айде, лека нощ. Лека нощ. Свършва като ударя Милен.